Здравейте, уважаеми зрители на това видео. Казвам се Мирослав Недев. Добре дошли в моя дом. На 16 октомври канцлера на Германия Фридрих Мерц призова за създаването на единна обща европейска фондова борса, с което искаше да ни напомни за изоставането на Европа от капиталовите пазари в Щатите и Азия. Но защо е толкова важно да развием нашите капиталови пазари? По принцип на тях компаниите търсят финансиране за своите по-рискови и иновативни проекти. Когато ние инвестираме в български компании, на българска фондова борса, ние инвестираме в нашата икономика и респективно в повишаването на доходите на българското население. Но да оставим на страна ползите за икономиката и обществото като цяло. Какво би ни донесло инвестирането в акции на нас самите? На първо време то би ни дало нови източници на доходи, с които значително да повишим нашето финансово състояние. Ако вие искате да направите това, но не знаете как, бих ви препоръчал да преразгледате моята книга "Инвестирането в акции и игра на хипотези". В нея съм се постарал да събера необходимата ви теоретична информация, както и някои практически примери, с които може да натрупате необходимия ви опит, тъй че да не губите пари на финансовите пазари. Благодаря ви за вниманието, довиждане и приятен ден!